потребители, чето пасаме в кейс. Днес ще играем в един страхотен PvP сервер. Тук съм с Кентоне, но той в момента не може да говори. Аз съм с отвара за невидимост, не знам кой ми е метнал. И ето, че се хвърлям. Започваме. Този път реших да снимам с текстчър пака на Фини Джейк. Някои от вас може да са го чували, да са го виждали, дори да играят с него в момента. Пишете в коментарите, аз мога да ви обясня как да си теглите и други, освен този. Защо обаче никой не се бие? А така, ето го наш човек, който бяга като пуяк. И аз мога така. Сега се телепортнах. Ето един наш приятел, който ще умре. И който ма е афъка. Уоу, що за дамейдж? Що за демидж по-точно? Стига де! О, не. Не. Избягах им с телепорт. Изглежда, те не се отказват. Оп. Ще се опитам да мина от другата страна, за да се бия малко. Стига де! Отново ли ме телепортна тук? Защо никой не иска да се бие? Дали тук има някой? Ето ги. Аз започвам да се бия. Си вземем златната ябълка и започваме. Кой с кой отбор е? Защото аз нямам отбор. И така един вече умря. Оп. Не, и аз умрях. Това е много готино. Ще се опитам да отида пак при нея, само да ги видя. Мисля, че са там. Сега ще видим. Да. Репортнахме си, ето ги. Тук ето аз бях умрял. Изглежда, те се бият. И аз започвам. Не, тези не са лети. Или така ми се струва. Да, май са тим. По-добре аз да се махвам от тук. Как да им избегам? Не! Вау! Обърках се! Не! Хайде де, телепортер! Изчакайте само да видя дали един приятел е на линия. Дали един приятел се бие в момента. Този клип не знам кога ще го кача. Дали тук има някой? Опа! Не оцели. Този знае да се бие.
О, т.е. ти имаш си. Или ще се опитам да късна някой кил. Намеса! Намеса! Дали ще направя дабл кил? Как е на фул? Цъкам като побъркан. А то ми стои на фул. Как го прави този номер? Добре, време да се махам. Той не ме пуска да си мръдна. Добре, ще чупех му каската. Ще го убия някога. И някой ми пише, някой ми звъни по скайпа. Няма да дигна точно сега. Защото се бия. Аз умрях. Здрасти, Марти, снимам. И един ме уби, взех един кил и умрях. Хора, това е едно мое офъра, който също играе тук. Мисля, играеш ли в момента? Да, съм си кликал. Това е един мой приятел, който е доста добър на PvP. Да видим къде ще се телепортна. Искаш ли утре да снимаме Minecraft Survival? Добре, Марти. Ще снимаме. Ти къде си в момента? Ние с него сме тим. И също трябва. Уоу, леле! Какво се случва тук? Се опитам да избягам. Да, успях. Къде отиде този? Уоу, точно до лавата се телепортнах за малко. Лавата да ти види къде е. Къде? Лисица такава. Аз се опитам да бягам. Не, точно в лавата ли? О, боже! Хоп! Хоп! Но излиза, че няма никого. Кентоне, искаш да се бием? Да се бием, окей. Къде си? Аз ще живете на спална. Готова съм. Давай ти. Ей, ще ме стреляш ли, бе? Тук чайки. Добре. Космик. Мк.com. И ще последваме и този. Къде отива? Леле, по-неточен човек, от него не съм виждал. Сега малко и аз ще стрелям. Лошо дърво. Чакай малко, скрипа нещо ми се бъгна и так ще го кажа. Не следвай мен. Не съм вкусен. Спасих се. За малко.
Този толкова време не мога да го оцеля и ще се опитам да бягам. Хоп. Аре, дай, защо ме телепортва? Да. Уоу! Изглежда съм по средата на Team Fight. Или не знам. Да видим тук, май да се каска. Ще се опитам да ги избутам и двамата долу. Някой да се бие с мен? Не. Този тук се търси белята. И изглежда и този там. О, пък не падна. Ще ме дразни. Сега съм до теб, моето момче. Ей, какво се случва? Не. Следното ми. Поне успях да се спаси. Сега ще ги изстрелям. Само да то освободих самия добър. Хоп. Стигай, кой ме бие сега? Това е било лава. Не е лава. Не. Стига бе, човече. Лошо, куче, лошо. Я. Не виждам, май ще умря. Имаш колко опит Яу! имаш колко опит. Не, искам поне да се самоубия. Не. Повърнах се. Аз накрая две диамант грони. Този се телепортна до мен. И аз умрях. За днес това беше от мен. Дано клипът ви е харесал. Довиждане.